Сори, че така прекъсна. Обаче не съм закупил тъпата версия на програмката, с която записвам. И мога само по 10 минути. И след това ще справя клиповете по 10 минути, защото няма друга програма, с която записвам. Просто не мога да намеря така. Някой ако знае такава програма, просто запише в коментарите. Че е много уместно тъпо. Дано да намерим да си направим торчове, че много гадно така напълно. Да, още айрон. Много добре. Още ли е? Уф. Така, почня. Те. Как го запушиме. Много скапано се получи. Къде ще го направим? Ето така. Пак е добре. Аре, няма ли един кол да намерим, бе? Много тъмно. Колкото е камък. Тъмно е. Много гадно. Чай излизам да видим да храним един торч от къщата. О! Вече са спалнали животни. Фък! Чай се зазидам. Да не взема да ме изпоколят. Ето така. Супер. Така, тук ще открадем минуто. Така, мия торч. Ще да осветим малко надолу, гледайте каква тъмница е. Така е добре. Кирката ми на чупене. Обаче аз имам още една на половин живот. Полуизхъбена. Няма да има нещо интересно. Мамичката му чупам са кирката. Гладня. Чай хапнем пръжалки. Опа. Някак. После, като гладня още на бучи. Те са изтопи. Да, пръст има на 50 метра под земята. Много яко. Тъмно е като гъс. Защото изгубих торчовете. Цели 30 бяха. Не думай. Сега пак ще трябва да крадем може. Татрен. Чувам гадното прахтение на спайдерите. Или по-точно паяците. Омага. Така, поне си взех торч. Нещо после ще вземем един и ще осветим къщата. Така.
Много гадно. Така ти му минат. Така. Тук ми следа кривна. По-нататък ще продължим още надолу. Те сега ще продължим пак надолу, обаче на друга страна. Да видим дали ще изкараме късмет. О мага, чакъл! Флинт, ще направим запалка. Чакъл! Паси! Тъпата мина. Сега пак ще продължим надолу да го закопаем, да го подминем под друг къгъл. И после може да обуклим острова. Това беше гадно. Може да потърсим по острова мина. Така, само един момент да видя на коя минута е. Добре, има още около 3. Но сега е нощ. Чай да си сложим леглото и да поспим малко. Пък през това време ще топим Айрона, обърках се. Ще да кажа какво беше. Заедно. Тъй. Пържолката тук. Трябва... аз имам крепа още една. Леглото да вземем. Малко камъни имаме тук. Флинта сега не трябва. Дърва. Ето, тези диски ще вземем. Сложим. Така. Чай сложим леглото. И да легнем да поспим. Тук е. Ден ли вече? Кирка. Има ли от нощи от тире чудовища? Да, вече е ден. Много бързо миналата с нощ обаче. Мамичката ти! Аре, не сме надъхаме! Аре! Мамка му то ще ме уби. Аре, заби ме. При. Пукнал го най-накрая. Така, въжен си взех. Чай си вземи меча да всеки случай. Ще вземат да ме убият. Ти въженци не трябва. Така, мисля, че това и за този епизод. Следващия ще излезем навънка, за да потърсим други мини и животни, за да се набавим храна. И това ще е за този епизод. Скоро ще посна и третия. Чао!